От тук е добре. Ама дали е Рубикон или обикновен Врангер? А, не, то модел е Рубикон. Вижте, Рубикон е една фирма за... Нетки е... Какво не смет... Доста и аз мисля за водки за Рубикон, да то е просто удобно. На някакво състезание е смешно, но той има такъв някакъв процент на сложно. Защото който го преминал, не знам, кой той го бил минал. Това е явно заради това. Ама е много красиво. Много красиво. Един скъс се продава, че за вас видях просто в... Ма е много як черния. Той си мисля, че може на там. Виж колко сняк има. Забелязвам. Тук е нагоре към подолеве. Никола! Uh-uh.